Как избрахте професията си? Някой ви вдъхнови или това беше ваше осъзнато решение? Преди години записах магистратура по информатика и компютърна мултимедия с идеята, че искам да създавам образователни игри за ученици. След леко откъсване от системата на образованието и един важен разговор, отворих обявата за асистентско място по методика на обучението по информатика и информационни технологии в Джипко при Тракийския университет и реших, че това е шанса ми да се върна в сферата на образованието и че ще имам възможността да работя с учителите и да спомогна за по-доброто обучение на бъдещите поколения. Кога за първи път се заинтересувахте от STEAM? И имаше ли момент, в който знаехте, че това ще бъде вашата кариера? За първи път проявих интерес към STEAM след един разговор с професор Галя Кожухарова относно курсовете, които обявяваме за учители и изграждането на STEAM центъра на Джипко. Потърсих литература по темата и осъзнах, че бъдещето върви към интегрирането на учебните дисциплини и придобиването на ключови компетентности от младите хора и от учителите. След всяка прочетена статия се увеличаваше интереса ми и към темата се превръщаше в страст. Видях възможността да се развивам в областта, която тепърва се появява в България. STEM е предизвикателство. Най-голямата трудност, която преодоляхте в професията? Най-голямата трудност е първоначалната съпротива на учителите при представянето на STEAM подхода, реакцията им към нещо ново. Но след дискусии, разговори, мисля, че нещата се променят. Да, имало е моменти, когато съм се питала, струва ли си да продължа. Но точно тогава се появява някой, който казва: браво, ти правиш нещо прекрасно, аз искам да го пробвам, как ще го приемат учениците. Чудесно. Сега кое е предизвикателството пред вас? Предизвикателството им в момента е да напиша и да защитя дисертацията си, която е свързана с STEAM подхода и дигиталната компетентност. Кои са най-важните качества, за да се реализира човек във вашата сфера на работа? Според мен са любознателност, търсенето на новото, работа в екип, дигиталната компетентност, сътрудничество, желание за промяна към по-добро. Кой ви стимулира? Кое ви вдъхновява? Вдъхновяваме обратната връзка от учителите в края на всеки курс. Имейлите, които получавам в последствие, как се реализира STEAM подхода, как са се почувствали учениците и самите учители. Щастливите ученици и студенти, които излизат от STEAM центъра ни и казват: искаме да дойдем отново тук. Разкажете за своя успех или с какво се гордеете в работата си? Гордея се с всичко, което правим заедно с колегите в STEAM центъра. Последният ни голям успех е от преди няколко дни в София с колегата главен асистент Михаил Кожухаров. Представихме авторска игра в областта на STEAM и използването на роботите в обучението. Играта се прие изключително добре от учителите и имахме последващи запитвания откъде могат да я изтеглят, за да я приложат в часовете си. Искам специално да благодаря на професор Галя Кожухарова, доцент Даниела Кожухарова и асистент Вера Тодорова, които ни помогнаха да подобрим играта си. И накрая, какво бихте посъветвали бъдещите специалисти във вашата област? Не се отказвайте. Дори да ви се струва трудно в началото, постоянната подготовка, четенето на много статии, редактирането на написаните от вас текстове, подготвяне на лекции, курсове, комуникация с студенти и учители. Продължавайте да го правите, защото това е начинът да се променят нещата към по-добро. Благодаря. И аз ви благодаря.